Добър е стопката, това, което на мен не ми беше цел. Той има много хубав контрол на топката, извеждаш пас. Колко така и куриозно да звучи, комуникацията ни, когато съм треньор и той е футболист, не е много добра. Много забавен, позитивен, изключително дисциплиниран, отгледан със страшно много любов, много уважителен. Аз съм Илиян Илиев. Мечтата ми е да играя на високо европейско ниво. Роден съм в Португалия, на остров Мадейра, Фуншал, ако трябва да бъда по-конкретен. Започнах на 7 години, може би покрай баща ми, но той не ме е набутвал да играя нещо в футбол да насила, просто може би се е било вродено в мен. Бяхме решили с съпругата ми, че няма да, нали, да му, както много, нали, искат, някои родители искат да стане да се получи нещо, му даваме топка в краката и като разхождахме в парка вече, като зима проходи, видя лицата да ритат и след известно време взима една бутилка пластмасова, почна да я подритва и тогава решихме да, нали, да му купим и топка. Така че, както всички деца, малки, първата идея, нали, да играят на поляната, и така че се получи също при него и в парка. Те са ми го разказвали, аз не го помня. Свалил съм една пластмасова бутилка от масата и съм почнал да я ритам и после са ми купили една топка в изглеждаща като диня и после съм ходил и съм ритал и плодовете, динята, и съм си мислил, че е топка. На 7 години започвам в един общински отбор във Варна. Около една година бях там, бях с по-големи деца от мене. Участвах на 1-2 турнира и после на 8 вече бях в Черно море и от тогава до 17 години бях в Черно море. После заминах за Португалия за 2 години в 19 годишните и в U23. В академика. Доста трудно ми беше в Португалия, все пак на 17 години заминах сам. Трябваше да се справям с всичко, аз не можех да готвя още тогава, трябваше да се науча и да готвя, но доста ми помогна като да израсна като човек и като футболист, бих казал. На Илиян Илиев трябва доста време да говоря за неговите качества, примерно дрибъл, пас, ляв крак. Безспорно знаем сега, че с ляв крак футболист е една обиколка напред. Сега да ги цитираме ли Марадона, Меси? От малък съм с ляв крак, не е нещо да съм натискал да бъда с ляв крак, но съм с дясна ръка, съм смесен малко ляв крак, дясна ръка. Казват, че по принцип левичарите, които са футболисти, имат повече техника, но не знам. Десния поне не го ползвам за нищо. Само за подпиране, за да мога да бягам. Колко така и куриозно да звучи, комуникацията ни, когато съм треньор и той е футболист, не е много добра. В смисъл, като и в другите отбори сме много по-добри отношения. Тъй като, нали, той винаги приема, като му каже нещо, че е нещо лично срещу него и така нататък. Да, понякога се засягам, защото в повечето случаи, когато нещо се случи, в повечето случаи аз съм виновния. Дали е било на тренировка или на това, той гледа да си го изкара на мене. Поне аз така го приемам, не знам дали е така, но той го прави с цел да ми помогне. Но аз със сигурност понякога се обиждам. Аз със всеки го правя, нали го. Така че, но пък съветите, които му давам, са нормални, както на един футболист. Не само млад. Нали, да е по-агресивен, да бяга повече, да се труди повече в дефанзивен план, тъй като хора, които имат качество, техника и други неща, им липсва другото или по-малко се влагат в другата фаза, така че повечето ми съвети към него са да се влага повече в дефанзивен план, да е по-агресивен в единоборствата. И се надявам, както казах преди малко, да ги усвоява тези съвети и да ги приема, нали, като наистина съвет от треньор към футболист, а не толкова баща към син, тъй като, знаете, децата винаги малко са, нали, мисля, че имаш някакво лично отношение срещу тях.
Ами, доста съвети съм получавал от него. Не мога да отлича някой по-ценен сега да се сетя, но той винаги ми е казал, че дори да нямам ден, трябва да давам всичко от себе си. Взискателен винаги иска да бъда на 100% и аз смятам, че го правя. Давам всичко от себе си. Все пак тук има едно голямо семейство и е хубаво, когато даваш всичко от себе си и виждаш, че съотборниците го правят същото. Той е доста строг и смятам, че затова и отбора върви, защото той се отстоява на неговото. Забележки няма как да няма. Са към всеки един, каквото и да направи. Баща ми е модел на подражание. Все пак той е постигнал доста в футбол и сега съм по неговите стъпки. Смятам, че той ми е модел за подражание. Това дали съм в неговата сянка се зависи от мене. Аз давам всичко на терена и хората вече дали ще го оценят, зависи от тях. Със сигурност винаги ще има хора, които не са доволни, но това е. За сравнението винаги ще има сравнение, винаги, нали, но при него аз мисля, че той се е абстрахирал от тези неща, да, отразявам се, нали, когато играе, нали, сме в един отбор, със сигурност, но трябва да ги, както се казва, да вече не е малък и трябва да мине през всякакви трудности, за да продължи по пътя си. И на терена бих казал, че трябва да търся повече, да бъда по-директен към вратата и да повече удари да бия, защото имам хубав удар, но не го използвам толкова. Не обичам да губя. Не си спомням кой му беше първият матч. И той не беше при мен. Той Георги Иванов. Гонзо беше треньор на отбора и ги взима няколко момчета млади. Може би 2 или 3 години след, нали, почна да... преди да се върна аз. Така че мисля, че беше в каварна, играха с Слудогорец. Беше доста хубаво чувство. Все пак от малък мечтаеш да дебютираш в професионалния футбол и да го направиш на 17 години, смятам, че е голям успех. За първи път, като се качи в мъжкия отбор, беше Георги Иванов, беше треньор на Черно море. Състана съвсем случайно, когато се качи в първият отбор, просто ме качиха за една тренировка и след края на тренировката той беше много доволен от мен и каза: моето момче, оставаш от сега нататък да тренираш с нас. И аз бях доста щастлив и смятам, че бързо се успях да вляза в мъжкия футбол. Не ми беше лесно, имаше много добри футболисти тогава и Жоро Илиев беше на моята позиция, научих много неща от него. Но като цяло смятам, че за да влезеш в мъжкия футбол трябва доста допълнително да работиш, защото преходът не е изобщо лесен. И най-важното е да не се страхуваш да играеш с топката и като цяло футбол, понеже много малки футболисти се притесняват от това, че им е първи матч, първите матчове и не показват своята игра. Аз съм си го сложил в главата, че за да бъдеш един успешен футболист, не само час и половина на стадион работа, там извън терена има хранене, режим, спане, всичко е много важно и което води до успехите. Ако с час и половина тренировка смяташ, че станеш успешен футболист, няма как да се случи. Вижте, за режим доста със сигурност от нас са по-добре. Сега моето поколение, ние преди си спомняме, нали, как се вечереше, обядваше, смешани скари, пържени картофи, докато сега младите са много по, нали, имат откъде да почерпят опити от тези неща. Това са важни неща. Със сигурност Елена е такъв човек, че аз мисля, че това да си много добър човек в футбола ти пречи. Трябва да има моменти да си малко арогантен, но той не е такъв. Така че важно е, че младите, както казах преди малко, имат навика вече да се спазват режим, да се съобразяват с килограми, хранене и така нататък. Но най-важното е работата. Бих казал, че най-тежкият момент е, когато получих контузия на крака. Получих едно счупване в метазалната кост, която ме изкарала за горе-долу 4 месеца. И тогава не можах да участвам в евротурнирите с Плон, с който станах шампиони в Кипър. Може би това беше най-тежкият момент, защото не можах да сбъдна една от мечтите ми да играя в европейски турнири. Но смятам, че всеки тежък момент си има после след това хубави моменти, които отново ще настъпят. Така се и случва. Отново съм щастлив и изпитвам удоволствие от футбола. И смятам, че ще постигна това, което съм тръгнал да постигам, да играя в евротурнири.
след като стана шампион на Кипър и следващата година на подготовката с чупи костица, може би тези 5-6 месеца го дръпнаха назад. Малко му се забави развитието. Ако се надяваме сега да пак да се, нали, да тръгне по правилния път. Може би психологически е по-трудно да я преодолееш, отколкото да се върнеш на терена, защото това е нещо, което никога не го очакваш. На една тренировка просто се случва и на другия ден ти казват 3 месеца няма да играеш. И това е доста трудно да се преодолее, но с работа и се завършваш, няма как. Нямам си любим гол, но бих казал, че един от любимите ми е в дербито в Кипър, когато вкарах на АЕЛ. Победихме с 1-0 и в края на краищата тази точка беше ценна и за титлата. Имахме два случая, в които имахме един официален матч на мой рожден ден и един друг контролен матч на пак на мой рожден ден. И на двата матча вкара по два гола, което е смисъл нещо. Чакахме да завалят камъни, да вкара не един, а два гола в матч. Така че може би те са двата мача, в които вече нямаме забележки, но са идеалния, нали, подарък. Повече асистенции давам, но и двете е сладко. Когато караш гол или асистенция, най-важно е накрая да победиш. Единственото нещо, когато говоря за младия човек, футболиста работи, има качество, е да играе. Това не се говори за шансове. Да му дадеш шанса да играе, тъй като дава шанс и ако не го хване, е проблем. Така че трябва да играят младите. Да, има със сигурност иерархията в футбола, бих казал. В нашия отбор мисля, че опитните футболисти са доста добри с младите футболисти. Аз, когато се качих в първи отбор, беше малко по-строго. Но сега доста опитните помагат на младите и смятам, че затова доста млади футболисти успяват да играят за Черно море. Футболистите, като че ли, не могат да осъзнаят какъв шанс получават и колко лесно, по какъв добър начин могат да се прелият в първи отбор. Сравняваме миналото, нашето поколение и нашето време, прехода, който направихме тогава с днешния, който имат те. Времената тогава бяха много по-сурови и знаем колко трудно се преливаше, особено от 18-21 годишна възраст. Сега, момчета, казвам трудно, защото тогава, когато ти се дава шанс, понякога трябва да го съумееш да го хванеш. Защото сега шанс се дава по-лесно, но младите трябва да осъзнаят, че този шанс е за тяхно добро и футбола може би най-доброто нещо, което може да им се случи. Според мен колектива е най-важното, а ние тук го имаме на много високо ниво, в което не съм го виждал никъде другаде. Тук сме едно семейство, всеки се дава всичко за другия и затова се получава. За Елянчо мога да кажа много положителни неща, тъй като той е пример на всички за поведение, за възпитание. Винаги го давам във всички разговори, които говоря с познати и приятели, как едно младо момче може да попие само положителните неща от опитните. Шегувам се с останалите, че те бързо хващат глупостите, които виждат от по-опитните. Той има много хубав контрол на топката, извеждаш пас. Добър е с топката, това, което на мен не ми беше цел да кажа кариерата ми по отмина. Той е много добре с топката, техничен. Естествено, има и добри гени с наследството от баща си. Така че много положителни качества, позитивен човек, изобщо отдаден на колектива. Пак казвам, вярвам в него, не само аз, а и всички останали, и така, бъдещето е пред него. Мнението ми за него, аз го познавам от невръстен юноша, тъй като баща му ми е личен приятел. Не мога да датирам преди колко, преди 40 или 30 години ли. Аз познавам баща му от юноша, познавам и детето. Действително, праволинейно, върви, крушата не пада далеч от дървото, безспорно. Или крушата не ражда банани. Феновете какво ти дават като усещане, когато започнат особено да скандират твоето име? Те скандираха на старшия, не моите. Твоето беше? Да, моето.
хубаво е. Хубаво е, когато хората подкрепят и смятам, че това доста помага за добрите резултати. Черноморец, бих казал, че това е моят отбор. Аз съм тръгнал от тук и винаги, когато дори изляза на стадиона, тича и ме побиват тръпки, когато видя хубавата атмосфера. Когато получи първата си повиквателна за националния отбор, помниш ли какво беше усещано от теб? Помня, при Ясен Петров беше. Даже беше по време на седмицата, имахме матч с Царско село, мисля, че тогава. И старши тренер тогава беше пак баща ми. И той почна сега тук да не си помислиш, че вече в националния отбор, имаме матч важен тук. И трябваше да се стегна за матча и после вече да мисля на националния отбор. С Ясен Петров дебютирах срещу Швейцария. Още един много хубав момент в моята кариера до сега. Това е най-голямата мечта на всеки един футболист още от малък. Смятам, че националният отбор да играе на един голям форум, това е една от най-големите мечти и се надявам да го постигнем. Тежи ли ти на теб това, че непрекъснато сравняват вашия отбор с предишните поколения? Не ми тежи. Съвсем различни времена са. Футбола се променя, всичко се променя в футбола. Бързина и като цяло тактика, бази в различните държави и затова смятам, че футбола се изменя и вече няма слаби отбори, национални отбори. Вече малките страни също имат добри футболисти, които играят в големи първенства и затова ние трябва да показваме един голям колектив и в национални отбори и смятам, че така може да постигнем резултати. С национални отбор, както казахме и в началото, там трябва да се промени много мисленето на хората, да променим отношението на българския народ към национални отбор, тъй като това е първата стъпка към подобрение, когато футболистите усетят, че имат подкрепа на народа. Тъй като играеш постоянно под напрежение и си отхвърлян и не приемат отбора, е трудно. Така че надяваме се не толкова с резултати, отколкото с представянето си, като себе раздаване, желание за игра, да променим отношението на хората, след това става по-лесно да постигаме резултати. Нещо, което постигнаха златните момчета 94-та година, които аз посрещнах на времето в моето заведение. Да се преповтори това на златното поколение. Това го желая Илян, ми е приятел, Илян Старши, желая им да направят проби, защото българският народ, българският фен е закопнял да се гордее, че има отбор. Вече за огромно нещастие го нямаме, т.е. след златните момчета, нали, Балъков, Стоичков, Цираков и така нататък, вече малко мижево се движим. Но тук има момчета от този отбор, пък Илян си разбира от подбол игра. Илян, в крайна сметка, няма да открие топната вода. Игра в Бенфика, не игра в Стожерто в Бухенско. Примерно и зато и за него опита му е жесток. Опита му е на ниво. Какво иска да постигне Виктор Попов с отборник Илян Илиев младши в националния отбор, начало с Илян Илиев старши? Класиране на европейско, на световно, на всякакъв вид турнири. Може да е гледал цели мачове, едва ли е гледал, но със сигурност е гледал кадри. Не трябва него да питате. И аз ги имам мачовете, ако искам, мога да ги пусна и ги гледам. Тъй като младото поколение, нали, мисля, че ние сме играли, както Бог да го прости, Динко Дерминджиев казваше едно време, че сме играли и Шпайдела съм го чувал също, Бог да го прости, същите, но ми е казал. Мисля, че си играеме с кърпичките на главите, да не сланчасаме, тъй като толкова бавно се движим по терена. Така че добре е да погледа някои мачове. Не помня мачове конкретно, но съм гледал на дискове негови мачове и добре бил. Аз съм 99-та, тогава още не съм бил ред. Не, на записи имам преди. Не съм го гледал и на записи.
Разкажи ми малко повече за твоето семейство. Знам, че имаш и сестра, която е по-голяма от теб. Тя тренирала футбол. Тя за малко тренира футбол, но вече не тренира. Занимава се с програмиране. Има си сериозен приятел. Очаква даже детенце скоро. Ще бъде чичо. Сестра ми е родена на 11 септември. Може би това е една от причините, но предния път, когато бях в Черноморие, бях номер 10, сега беше зает и номер 11 смятам, че е един хубав номер и затова го избрах. Майка ми се занимава с сладкарски изделия, има сладкарници във Варна, обича да се занимава с това. Тя е доста ударена във футбола също, даже мога да кажа, че разбира повече от половината, които се занимават с футбол. Тя може би е свикнала покрай баща ми да контузиите му и не е имало този проблем дали ще ме ударят, дали ще имам проблем с нещо. Гледам да отбягвам темата за футбола вкъщи, но винаги се стига до нея. И обичам с моята приятелка и с кученцето ми да ходим на разходка. Помага, разхожда кучето всеки ден, но останалите грижи са поверени на мен. Но не съм от хората, които обича да е постоянно навънка и да е в движение, да е по кафенета и така нататък. Обичам да се чува вкъщи, да гледам сериали, да играя на компютъра. И гледам абсолютно всички негови мачове, а и не само. Когато беше в чужбина, гледах и мачовете на Черно море, всеки един, и силно ги подкрепям и им стискам палци за всеки един мач. Вълнувам се и се притеснявам. Притеснявам се да не се контузи, но вярвам в него, че всяко едно негово излизане ще... че той ще се представи по подобаващ начин. Той с мен не може да се коментира, тъй като аз не разбирам особено от футбол. Наскоро започнах да го следя, откакто сме заедно. Но винаги го подкрепям и му казвам, че се е справил страхотно. Илиан е един изключително добър човек. Много забавен. Позитивен, изключително дисциплиниран. Отгледан със страшно много любов. И много уважителен. Искам да му пожелая да постигне целите си, защото той може да го направи, стига да има вярата в себе си. Защото останалото труда и дисциплината и абсолютно всичко, което трябва да направи, той го прави ежедневно. А в личен план му пожелавам да сме много щастливи и все така влюбени и усмихнати.